Усещаш ли, че детето ти е различно? Сякаш още от малко се отличава с нещо от връстниците си и колкото повече расте, толкова повече тази разлика се усеща. Много родители на различни деца още от малки се опитват да оправдаят поведението им, като ги наричат чувствителни или срамежливи и че е временно и ще го надраснат. Така самите те се предпазват от отхвърляне или подигравки от страна на другите родители. Защото детето си се чувства добре със себе си, то не се чувства различно. Все още не. С такова поведение обаче родителят създава атмосфера на неприемане и детето започва интуитивно да улавя и да усеща тази съпротива. В началото то още не разбира какво се случва и защо мама така се държи спрямо него. Но след време започва да се чуди дали пък мама не се срамува от мен. Какво ми има? Какво да направя, за да може мама и татко да ме обичат и да ме приемат? И така детето започва да усвоява и прилага различни роли и поведения, с които да заслужи одобрението на любимия родител. Само че така то започва да отхвърля себе си. И колкото повече го прави, толкова повече започва да трупа раздразнение и гняв спрямо родителите си. Гняв, който с времето може да се прояви в редица нездравословни поведения, като бягство от вкъщи, хулиганско поведение, затваряне в себе си, изолация, депресии, алкохолни и наркотични зависимости и т.н. Всички ние сме уникални и имаме вътрешен стремеж да заявим свободно своята уникалност. Сега повече от всякога. Време е да спрем да се опитваме да набутаме децата си в стари рамки и ограничения, а да им позволим да бъдат себе си, да бъдат автентични. Според теб, как бихме еволюирали като цивилизация, ако повтаряме миналото си? Не е ли време да позволим на промяната и прогреса да се случат? До кога ще се съпротивляваме на новото, позовавайки се на стари и ограничени вярвания за света? Сега искам да поговорим за различната сексуалност на децата ни. Нещо, което напоследък става все по-популярно. Много голям процент деца в тинейджърска възраст заявяват, че са привлечени и от двата пола. Други пък от малки не се чувстват добре в телата си и се усещат в противоположната полярност и искат да променят физически пола си. Тъй наречената транссексуалност. Трети пък, в зависимост от настроението си, се усещат или от мъжки, или от женски пол. Тъй нареченият трети пол. В една от последните сесии на Башар зрител го попита каква е идеята за това повече деца да изразяват тези различия и защо. Той искаше да знае и дали ще бъде възможно в бъдеще транссексуалните хора да се променят без медицинска намеса. Както винаги, отговорът на Башар ми резонира на 100%. Той потвърди, че след време такава физическа промяна ще бъде възможна, когато повишим честотата, на която вибрираме. Повече за вибрационните честоти може да научиш тук. Башар каза, че на тяхната планета нямат проявления на транссексуалност, както има на нашата. Но пък те имат индивиди, които не изразяват конкретен пол, заради специфичната житейска тема, която са избрали да изследват. Както и в това мое видео казвам, цивилизацията на Башар не осъждат и не заклеймяват различната сексуалност, защото от тяхна гледна точка това разделение се случва заради остарели негативни убеждения. Цивилизацията с Сани възприемат себе си като едно голямо семейство. Друго интересно, което Башар каза, е, че идеята за това на Земята да има ярко обособени два пола, мъжки и женски,
е заради полярността, която сме избрали да преживеем и да изследваме на този етап от нашата еволюция. Идеята за транссексуалността и тоталната промяна ни показва, че духът няма пол и може да бъде всичко и всеки. Така че тези деца ни помагат, като отразяват към нас, че не е нужно да сме фиксирани само в една идентичност. Защото всички ние съдържаме всички идентичности, както и потенциал за която и да е идентичност, която е приложима за един човек. Тук вече чувам как някои от вас започват да се гневят и да вадат цитати от Библията, с които да оборят тази гледна точка. Няма да коментирам това. Мнението ми за религията може да видиш в това мое видео. Моля, разбери, че това видео няма за цел да казва кое е вярно и кое е грешно. Всеки е свободен да вярва в каквото си пожелае. Този канал е създаден с цел да дава различна гледна точка и ще резонира само на хора, които вибрират на честотата на информацията, която споделя. Също така, замислил ли си се как може да осъждаме и отхвърляме някой, при положение, че той също е част от творението, част от Бог? Според теб има ли нещо, което Бог не е? И след като го има, това не означава ли, че Творецът има нужда от него, иначе не би го създал? Защото творението не създава грешки. Разбери, че само човешкият нюм вижда нещо като грешно, заради собствените си негативни ограничаващи вярвания. Затова такива деца ще продължат да се раждат, за да може да се научим да ги приемаме и обичаме такива, каквито са. За да променим убежденията си за себе си и за света, за да пораснем и да осъзнаем, че всички сме части на едно цяло, че всички сме клетки на един организъм. А тези родители, които не са успели да приемат и обикнат различните си деца, вероятно по един или друг начин са ги загубили. Често такива деца извършват самоубийства, с което показват, че не могат да живеят в свят, в който собствените им родители не ги приемат и ги отхвърлят. Или пък бягат от вкъщи и остават наркомани и накрая живота им завършва трагично, просто защото имат силна нужда да бъдат обичани и приети такива, каквито са. Такива случаи са предупредителен знак за всички нас, че не е нужно такива неща да се случват. Неведнъж сме чували как родители гонят децата си от вкъщи и се отричат от тях, само защото са разбрали, че те са сексуално привлечени от хора от същия пол. За жалост, все още се шири вярването, че хомосексуалността е болест или някакво извращение. А какво да кажем за пансексуалността, транссексуалността, полиаморията, полигамията и всички нови термини, които всеки ден изкачат и които не мога да запомня? И това не е ли очевадно отражение и знак, че ни е нужна тотална промяна на вярванията ни за света, в който живеем? Затова моля те, ако имаш различно дете, обичай го. Обичай го и го приеми такова, каквото е. Подкрепяй го и да не ти пука какво ще кажат хората. Защото струва ли си да избегнеш някоя друга клюка по своя адрес, ако за сметка на това загубиш детето си? В определен етап от живота си хората разбират, че децата им са най-ценното нещо в този живот. И ти трябва да се грижиш за най-ценното си нещо. Ежедневно. Да го закриляш и да го пазиш, докато стане достатъчно силно да се справя само. Да го научиш, че е ценно и значимо, такова каквото е, а не да наглася живота си според хорското мнение. Според мен, това е ролята на родителя. Чувал ли си приказката за бащата си на магарето? Сега ще ти разкажа. В един горещ летен ден през едно село вървели баща и син. Бащата яздал магара, а синът ходил до животното. По някое време ги срещнал техен съсед и възмутено се обърнал към бащата. И
Как не те е срам ти да се качиш на магарето, а горкото дете да оставиш да върви пеша в тази жега? Бащата се смути от забележката и се почувства много неловко. Затова на първия тъгъл спрял, слязал от магарето и качил момчето на него. След мъничко ги срещнал друг човек и на висок глас казал: "Горкия старец!" Момчето се разположило като султан върху магарето, а баща му бъхти пеша. "Безобразие!" Момчето и бащата са огорчили от тези думи и затова решили този път и двамата да се качат на магарето. "Горкото животинче! Абе хора, виждали ли сте такава наглост?" Възникнала една жена, която минавала покрай тях. "Да мъчат горкото животно в тази жега. Той едвам ходи под тежестта на тези двамата." Бащата и синът много се засрамили и слезли от магарето и тръгнали пеша. Едва изминали няколко крачки, когато чули смехове зад себе си. "Леле, колко са глупави! Защо ви изобщо магара, след като никой не седи върху него?" Тогава бащата спрял, сложил ръка върху рамото на сина си и казал: "Виждаш ли, сине, каквото и да правим, винаги ще се намери някой, който не го одобрява. Затова няма никакъв смисъл да се тревожим какво ще кажат другите. Хората обичат да коментират и осъждат, много често без да са наясно с чуждите проблеми. Понякога просто го правят така, за да се чувстват важни и значими. Мисля, че не трябва да се ръководим от чуждото мнение, а да решаваме сами за себе си кое е най-доброто за нас." Надявам се тази приказка да ти хареса и да извадиш своите поуки от нея. И като за финал ще ти кажа: моето дете е различно и аз съм много горда от това. Надявам се и ти да приемеш твоето дете такова каквото е, без изисквания и представи какво трябва да бъде. Да го обичаш и подкрепяш безусловно, защото то го заслужава. Благодаря ти. До скоро.